Уважаеми приятели, здравейте! Вие сте отново от предаването "Къде е Румен?". В момента, както виждате, имаме оператор, тъй като бюджета на предаването почти се удвои и той е зад кадър, няма как да го видите, а е прекалено красив и заслепява обектива, така че аз, както виждате, въобще не го заслепявам и затова съм пред кадър. Така, както знаете, отново сме с Golf тройка дошли, това трябва да го уточним пак, пари за други коли нямаме, но да, оператор ето го ръчата. Че, за да пречим асоциации, въпреки сме в дълбоката провинция, сме взели не 4 паркоместа. Като го сме отворили и вратите, и сме отворили и пътната врата, евентуално ако някой иска да го пречим на него. Това да уточним, за да няма недоразумение. Да. Ето тук условията не са много добри. Подухва напред, около сигурно 30-40 км в час. Но ние сме екипирани, както виждате, яки шапки, ръкавици, шалове, чаки, но не сме ги служили. Галоши. Галоши, не, може да се обажда. Така, този етап не е много добро, но нещата могат да се обърнат с 120 градуса. Защото знаете, това питава и както знаете, в момента отново е отпуск, в смисъл зависим от пространството, дойде във форма, поздравини, комуникирахме, вече е по-добре. Капчетата явно, колкото и да е концентриран. Както знаете, готово предаването. Самия той, както знаете, много обича да го каря. Не знам защо виждате. Ето, Румене, здравей. Мълчалив е, но това не му пречи да е жизнерадостен. Да. Ето, бавна проводка, не е агресивен, не е агресивна, а бавна проводка. Почти на задържане. Взе една Сакура колежката, знаете, тя с тях има някакъв успех минимален, има пропълвания. За сега ще го извърша аз, за да не лишаваме форма и въобще света на риболовците от господин Иванов, толкова вещ в този отрасъл. Рибата е току-що хваната, няма как да е подразена, просто няма как. Значи, понеже ще извърши своите функции. Ще го извърша твърде непрофесионално. Какво да кажа? Ритуала го изисква. Той е мекичък. Много мекичък. Уважаеми приятели, виждате за предаването. Може би ще ни трябва вече друг режисьор. Какво да кажем? Ще запазим една минутно мълчание, може би, но това ще е после. Сега естествено
ще спасим Румен, защото знаете, колкото и той да ни обича, вижте го. О, добър Румен, браво, браво. Трябва да бъде похвален. Така, виждате вече, до мен видя друга сянка. Може да пара нормални неща за тебе, но това е за друго предаване. Ще бъде пратено на НАСА и на вас. Ето, колеги и приятели, виждате. Хъп! Хъп! Румен, чу, дигна Матилка и се прибра.